трябва да се изработят 200 000 робота, самолети и колички, камиони и шейнички. Още 2 милиона кукли, всичките с руси букли, а за бебетата малки ще ни трябват и дрънкалки. Ех, джудженца мои малки, ви добри сте, работливи. Зная колко ви е тежко, не пестите своите сили. Радостта, която ние ще доставим на децата, тя е нашият подарък, тя е нашата отплата, тя е нашият подарък, тя е нашата отплата, тя е нашата отплата. Чук, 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 трактор тряс, има работа.